Виждам, че има много нужди от молитва за изцеление. Не бях планирал това, но виждам, че има много нужди от молитва за изцеление. Затова сега ще се молим за изцеление. Боже, в името на Исус, Ти си доктор, Ти си изцелител. Исус Христос е нашия доктор. Така че в името на Исус, Исусе, изцелявай сега. Изцелявай. Ето сега Петър на 32 години в кома. Петре, който си в кома, заповядваме ти да излезнеш от комата. В мощното име на Исус Христос заповядваме на Петър да излезне от комата. Духа на Петър да се върне в него и да излезне от комата. Живей! Живей, Петре! В името на Исус. Пишете ни като излезе от комата. Така. Миоми, кисти, ненормални кръвотечения, смъмреме в името на Исус. Миоми, кисти, кръвотечения, вън в името на Исус. Всеки дух на болест и немощ, нека да излязат в името на Исуса Христа от Назарет. Халелуя! Така, по-нататъка, благодарим ти, Господи. Турба баши кала бабарате. Само, че на мен не ми е лесно да ги чета нещата. Програмата в България можете да я видите във Фейсбук. Програмата за България във Фейсбук е изложена на много добро място. Който има Фейсбук, да даде на другите, които нямат Фейсбук. Програмата е там. Така, в името на Исус те моля, Господи, за всяка болест и немощ, ето кръвотечения. В името на Исус пневмофиброза, гледай какви неща е измисли от дявола, да се чудиш. Сърдечни проблеми вън, черен дроб, не мога да ги прочета. Всичките тези нужди, диабет, увеличен черен дроб, рак на белия дроб, обриви по лицето, ръцете да бъдат изцелени от изтръпване, венците, стопени от парадонтоза, да бъдат възстановени, лицето, обриви по лицето да бъдат изцелени в името на Исус, нови зъби, точно така, нови зъби извикахме в съществуване, подут корем, нека да се освободи корема в името на Исуса Христа от Назарет, гърлото да бъде изцелено, гърлото, видяхме щитовидната жлеза и други такива болести, да бъдат изцелени в мощното име на Исус Христос от Назарет, те молим, Господи. Халелуя! Освобождение, приеми освобождението ти в името на Исус Христос и ходи в присъствието на Бога и в Словото на Бога. Тербе беши капала фор рабате феребека. Благодарим ти, Святи Боже, благодарим ти. Благодарим ти, смъвреме всички тия болести, всички тия немощи и заповядаме да напуснат в името на Исус. Бъдете освободени, дух на болест, дух на немощ, излез от хората в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Благодариме ти и ти отдаваме слава и хвала, Господи. Така, благодариме ти, Господи, отдаваме ти слава и хвала. Сега искам да се помолиме също. Нека се помолиме за хора, които имат проблеми с земята. Обработвате земя, обаче в същото време има проблеми с земята, не ражда или някакви проблеми изобщо с земята, било то, че изхвърля плода преди времето или не знам какво. Каквото и да е, в мощното име на Исус се молим и ако имате олио до себе си, служете така, вземете в ръка, молете се в името на Исус Христос, те молим да благословиш тази земя, да благословиш тази земя, Господи, да ражда добър плод. В името на Исус от Назарет, нека всяко проклятие да бъде разрушено чрез кръвта на Исуса и нека благословенията на Господа дойдат върху земята. Семето да дава добър плод, изобилен плод да дава земята. Нека да дава изобилен плод. Земята да дава изобилен плод в името на Исус. Нека кажем амин. Вземете от това олио, може и просто да не е, може просто да положите ръка на земята, може с олио да поръсите отгоре. В името на Исус кажи,
Помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана. И освен това кажи, прилагам кръвта на Исус върху тази земя. Прилагам кръвта на Исус върху тази земя. Иди в единия гол, в другия гол, в третия гол, в четвъртия гол. Приложи кръвта на Исуса и се моли върху земята. В името на Исус и земята ще дава плод, ще бъде благословена. В мощното име на Исуса Христа. Нека се молиме също върху добитъка. Имате добитък, гледате нещо, крави, овце, кози, животни, каквото и да е, в мощното име на Исус, Господи, те молим за добитъка ти да го благословиш, ти да го опазиш от болести, да го опазиш от крадци, да опазиш земята, добитъка, стопанството, двора, къщата от крадци, от разрушители и от убийци. Защита. Ти дойде да дадеш изобилен живот в мощното име на Исус. Помажете си къщата. Приложете кръвта на Исуса навсякъде по къщата, по двора, по земята, по добитъка. В мощното име на Исус. Ти, Господи, опази от крадци, разрушители, разбойници, убийци. В мощното име на Исуса Христа искаме Твоята защита. Искаме да изпратиш Твоите ангели. Ангелите си да изпратиш. Ти, Господи, да изпратиш Твоят дух. Искаме Твоята защита, свръхестествена защита. Нека да има огнена ограда около имотите ни. Огнена ограда около имотите ни. В името на Исус. Огнена ограда около имотите ни. Както е в Йов 1 глава 10 стих и както е около Елисей, огнена ограда. Искаме огнена ограда в мощното име на Исус Христос. Искаме свръхестествена защита, ангелска защита, ангелска защита. Изпрати, Господи, нека Твоите деца да не бъдат ограбвани, имотите им да не бъдат ограбвани, домовете им да не бъдат ограбвани, земята да не бъде ограбвана, добитъка да не бъде ограбван, да живеят, добитъка да живее, да бъде плодоносен и да не бъде откраднан. В името на Исус Христос от Назарет се моля за Твоите деца в мощното име на Исус. Халелуя! Моля се за бизнеса, за бизнес и за работа на Твоите деца. Нека започнем да се молим за бизнес и работа. Искаме бизнес и работа. Бизнес или работа. Бизнес или работа за Твоите деца. Бизнес и работа. В мощното име на Исус всяко Твое дете да има работа. Всяко Божие дете да има работа. Или да има бизнес. Да има работа или да бъде, да има бизнес и бизнеса да бъде благословен. Благословен според Второзаконие 28 глава. Ако слушаш внимателно гласа на Господа, благословенията ще дойдат и ще бъдат върху тебе и ще почиват върху тебе. Благословен на полето, благословен в дома, благословен на нивата ти, благословен на добитъка ти, благословен на всичко. В името на Исус от 1 до 14 стих. От 1 до 14 стих, Второзаконие 28 глава. Благословение да дойде върху тях. В името на Исус те молим за благословение върху домовете, върху бизнеса, върху земята, върху добитъка на Твоите деца. В името на Исус защита искаме. Защита и Ти отдаваме славата. Отдаваме Ти хвалата. Сега се молим за тези, които са в дългове, недоимък, мизерия и бедност. Всички тия духове, дългове, недоимък, мизерия, бедност ги смъмряме в името на Исус. Тия дългове да бъдат канцелирани, недоимъка да стане имък, мизерията да се отмахне и бедността се махне и да дойде изобилие. Според 2 Коринтини 8 глава 9 стих, защото ти понесе върху себе си нашата бедност и мизерия, за да може твоето изобилие да дойде в нашия живот. В мощното име на Исус Христос заповядаме на дългове, недоимък, мизерия и бедност вън в мощното име на Исуса Христа от Назарет, от нашия живот да се отмахнат. И искаме Твоето изобилие, Господи Исусе. Твоето изобилие в живота на Твоите деца. В името на Исус. Халелуя! Отдаваме Ти слава и хвала. И отново ще се помолиме. Ако имате в къщи, ако имате уреди,
които не работят, електрически, механически, електронни, електроника или каквото и да е, можете да положите ръка върху уреда, било то хладилник, било то нещо друго, положи ръка върху него или изговори слово върху него или каквото и да е, с вяра го направи в мощното име на Исус от Назарет. Заповядаме на тия електрически уреди, електронни уреди, механически уреди, дори автомобили, може да са трактори, може да е нещо друго, може да е камион, може да е каквото и да, може да е колело, което да ползваш. Заповядваме в мощното име на Исус Христос да работи. Заповядваме да работи в името на Исус Христос. Заповядваме да започне да работи в мощното име на Исус Христос. Извикваме чудо, чудо от Бога, чудо. Заповядваме на планината да се отмести в името на Исуса Христа от Назарет. Алелуя. Сега тук имаме едно знаменце, българско знаме. Така, върху което ще се помолиме. Имаме едно българско знаме, върху което ще се помолиме, но нека да така. Халелуя! Благодарим ти, Господи! Благодарим ти, Господи, в името на Исус от Назарет.